Трябва да изпратите нещо до Русия, но DHL, Federal Express и United Postal Service вече не доставят там. Имаме надежно решение. От 2022 година насам повечето големи куриери се оттеглиха, а през 2025 нищо не се е променило. Аз съм Алексей Антонов, основател на Time Saving Machine. Вече над 11 години извършваме международни доставки. Да, всеки ден доставяме до и от Русия. Централният ни склад е в Москва. Имаме офиси в Турция, Китай, ОАЕ, Балтийските страни и страните от ОНЕДИ. Взимаме пратки от София, Пловдив, Варна и от всяка точка на страната. А в Русия? Не само Москва и Санкт-Петербург, доставяме във всяко населено място. Предлагаме 4 опции за доставка. Въздушен куриер – най-бързата услуга. Куриерът лети с пратката и я предава лично. 24 до 48 часа. Най-спешна доставка – 2 до 5 работни дни. Стандартна доставка – 5 до 12 работни дни. Икономичен вариант – 2 до 3 седмици. Лично предаване. Вие избирате скоростта. Ние се грижим за останалото. Документи, опаковане, застраховка, митница. Хиляди клиенти вече ни се довериха. Проверете реални отзиви в нашия сайт Google Maps, 2GIS, Yandex.Maps, Facebook. Посетете timesavingmachine.com. Офертата е безплатна и необвързваща. Отговаряме бързо в работно време по московско време. Ясни цени, ясен срок, без изненади. Когато другите не доставят, ние го правим. Започнете доставката си още днес.